Чуждестранни европейски инвеститори идват, за да се погрижат за развитието, европейското развитие и екологичността на България. Един чуждестранен инвеститор, който се грижи за това, може да познаете, това е Атанасовското езеро, тук са солниците, ето вижте са, това са солниците, ето солта. Някой да ни каже, че е генерирано с изкуствен интелект. Така, солници. Ето е тук на Мария в сградата. Вече тук въздуха е по-горе-долу чист. Колкото повече отиваме насам, се проявяват красотите на европейските инвеститори. Така. Това е гробищен парк, който се развива по-бързо, отколкото се развиват всеки друг сектор. Включително и строителния, който единственото, от което се интересува от възможностите за бързи пари. Това го интересува, примерно, каква отдалеченост има обекта, който ще строи от ето този комин. Това не е съществено. Същественото е ROI. Return on Investment. Какъв ROI ще направи той на инвестицията си? Ето. Комунистите и те са били малко така с добра мисъл, но тяхното поведение е бавното спускане надолу, след това идва бързото спускане надолу на шифта. Има хора, които се грижат за здравето си. Ето. Някой гайд. Далече от тези вълни. Нека да наблюдаваме проблема в развитие. Сега какво се случва? Защо димът се изстреля от оня комин, който показах преди малко? Дима се изстреля насам. Сега в момента комина не се вижда, но другите видеа се вижда. Защо димът всъщност сега в момента тръгна нагоре и навътре, а не към морето. А това парче, което остава от него, остава тук. Много просто. Сутринта има бриз, който духа от морето към сушата.